Без тъга, без илюзии, без страх. Само страст и повече музика. Как ти стои? Новият албум на Преслава «Как ти стои?» Търсете в офисите на Bulls.com само за 4,80. Усещане за близост, поглед, докосване, вкус. Еротика. Препоръчва се на лица с горещи сърца. Новият албум на Камелия «Еротика». Търсете в офисите на Bulls.com само за 1,80. Играйте от любов, от амбиция, от желание, от щастие, от страст. Готови ли сте? Игри за напреднали. Новият албум на Анелия «Игри за напреднали». Търсете в офисите на Bulls.com само за 4,80. 13 е моето щастливо вчера и красиво утре. 13 е моето щастие. Не бягай от 13. Новият албум на Мария 13. Търсете в офисите на Bulls.com само за 4,80. Аз съм това, което сънуваш. Аз съм това, което търсиш. Аз съм това, което желаеш. Новият албум на Галена «Аз». Търсете в офисите на Bulls.com само за 4,80. Безопасно ли е да си лоша? Секси ли е да си лоша? Забавно ли е да си лоша? Не се замисляй. Избери сега лоша. Новият албум на Андрея «Лоша». Търсете в офисите на Bulls.com само за 4,80.